Здравейте! Сега ще ви покажа как да изпращате имейл кампании чрез използване на софтуера за имейл маркетинг EmailInvest. След като влезете в софтуера с вашето потребителско име и парола, избирате кампании, оттам избирате нова кампания и от тук на първия екран трябва да изберете тип на имейл кампанията. Може да избирате стандартна имейл кампания или автоматизирана имейл кампания, която се изпраща само след определено действие на посетителите на вашия сайт, като например записване в списък, попълване на форма, дата на рожден ден и други. Отначало ние ще покажем примера само за стандартна имейл кампания. След като изберете типа на кампанията, също така може да изберете дали да напишете директно съобщението и просто да бъде черно-бяло съобщение като текст, или да изберете някой от нашите готови шаблони. В случая ще изберем някой от шаблоните. Така, натискаме тук избери шаблон и вие виждате като изображения долу-горе как изглеждат шаблоните. Избирате един от тях, който смятате, че е най-подходящ за вашата дейност. Натискате бутон Използвай и попълвате данните за имейл кампанията. Първото нещо, за което трябва да помислите, е от кой имейл всъщност ще изпращате вашите съобщения. В профила си в EmailInvest имате право да съдържате няколко имейл адреса, от които да изпращате имейл кампании. В кои случаи това е необходимо? Когато управлявате един или повече уебсайта. След това записвате заглавие. Например, тъй като сме избрали темплейт за суши магазин. В така избраните темплейти може да променяте абсолютно всичко. Например, може да поставите ваше лого, може да смените тук телефона, текстовете. Ето, например, по този начин, като маркирате. Тук може да сложите друго изображение. В следващото видео ще покажем и как се сменят точно изображения. В случая показваме само как се изпраща видео. Ето, например, тук може да сложите вашите изображения с вашите продукти, с вашето заглавие и цена. След като смените всички текстове, които искате, попълните ги и сте убедени, че искате така да изглежда. В случая само ще прегледаме това, което вече е въведено. И избираме, може да изберете да запазите черновата. И след като я запазите, може да си изпратите тестова кампания само до себе си, например, като въведете тук вашия имейл и да си я изпратите, за да видите как изглежда. Това е когато правите промени по дизайна. След като сте готови, натискате бутон Напред. Избирате след това до кой от вашите списъци ще бъде изпратена кампанията. В нашия случай аз избирам Тест, където съм си въвела няколко имейл адреса, като например единия е в Gmail, а другия е в ABV, за да видя как ще изглежда кампанията там. След това проверявам дали ми е включено проследяването, кой е кликнал и кой е отворил моята имейл кампания и натискам бутон Напред. След това отивам на последната стъпка, преглед, и там виждам, че имам няколко непроверени абонати. Под непроверени абонати се разбира абонати, които не са проверени в КЗП и които не са проверени за синтаксис. Но в следващото видео ще покажем как се прави тази проверка, тъй като ние сме въвеждали тези абонати и сме сигурни, че имаме право да им изпращаме. Така че в случая няма от какво да се притесняваме. Начало на изпращане на имейл кампанията е винаги датата на създаване, но при желание можем да изберем друга дата. Натискаме бутона Задай дата и от календар избираме кога искаме да бъде изпратена нашата кампания. Преглеждаме. Имаме бутон за преглед. Как ще изглежда нашата кампания. Тя се отворя в нов прозорец и виждаме, първо най-отгоре е заглавието
И след това е съдържанието на имейл кампанията. Така, връщаме се и продължаваме. Тест. Можем да изпратим още веднъж и от тук последен тест. Проверяваме все пак от кой имейл сме избрали да изпратим нашето съобщение. Получатели имаме общо 4 броя уникални абонати. И виждаме, че проследяване е включено, а показването на изображенията е изключено. Изображенията се показват само за платените версии на Email Invest. И след като сме сигурни, че всичко е наред, натискаме бутон Изпрати. Тогава имейл кампанията ни отива за подготовка и за изпращане. Проследяването на нашите имейл кампании можем да направим след като натиснем на бутона Общ преглед. И ето виждаме нашата кампания Искам да ям суши всеки ден е настроена за изпращане. Все още е със статус чернова. След това ще премине през статус подготовка и след това когато вече бъде изпратена, ще има статус изпратена до групата, до която сме избрали да се изпрати. Необходимо е малко да изчакаме, за да преминат подготовките и след това ще отворим и ще проверим как всъщност нашата кампания ще изглежда в Gmail и в ABV. Препоръчително е, ако нямате вие самите изготвени специално за целта имейл шаблони или ако не сте си купили или поръчали при ваш дизайнер, е добре да използвате нашите безплатни шаблони, тъй като те са оптимизирани и програмирани. Кода, който е в тях, да изглеждат добре и да се преформатират и за мобилни устройства. Така, сега е необходимо да изчакаме до няколко минути. И така, отваряме почтата си в ABV и за да проверим как ще изглежда нашата имейл кампания. Натискаме върху заглавието. След това скролваме надолу. Тук е добре да имаме предвид, че в ABV се вижда много малка част от начало, ако човек си е настроил. Особено картинките, ако не се виждат. Така че е добре вие да предвидите също този момент и да бъдете особено внимателни как би изглеждал вашия имейл без да са отворени картинките. Ето така ще изглежда нашия шаблон, ако получателят от начало не си е натиснал да си покаже изображенията. Ето от тук графиките в това съобщение са блокирани с оглед на вашата безопасност. Това е настройка по подразбиране винаги на ABV и вие не можете да я промените. Покажи графиките. След като потребителят натисне Покажи графиките, той може да види всъщност имейла в цялата му красота. Ето по този начин. След това отиваме в почтата ни в ABV, в Gmail, за да видим и там как изглежда.
Там виждаме, че нашия имейл е попаднал в промоционалния таб. Обикновено Gmail така разделя съобщенията, че тези, които имат доста повече HTML код в себе си, попадат в рекламните съобщения, така наречените промоционални. Както виждате, в Gmail картинките са вече отворени. Това е функция специално на Gmail. Те предварително свалят изображенията на техни сървъри за по-бързото им отваряне. Но ако вашите потребители не са в Gmail, то те няма да видят картинките си, освен ако не е избрана специална функция на Email Invest за показване на изображенията винаги. Това е. Видяхте, сега може да се регистрирате в Email Invest и да изпратите безплатно първата си имейл кампания. Успех!